Geometry Dash World. Interesting. Okay, I'm gonna play it. Let's see what it is. Cool. I like it a lot. Cool stuff going on here. Right? Okay. Fine. What's happening? What is this? I don't know. Okay. Interesting. I'm gonna start with the first level. No. That's a cool game. No, I died. No, I can't do that again. That's so cool, but it's still so hard. Здравейте хора, аз съм Master of Puppet и сега ще играем Geometry Dash World. Да. Geometry Dash World. Нова е, мисля. Не много нова. Миналата година, ама това сега е 2017, много началото. И края на миналата, така че доста скоричко. Скоро е, да. И вие знаете как се играе Geometry Dash. Трудна е играта, много. Вие видяхте какво се случи в началото, нали? Нали? Това беше моето английско. Това бях аз сама в английски вариант. Буквално. Звучи ли интересно? Не. You live in a large city. Busy streets, crowds. Пазнах клипа, защото в YouTube мисля, че има правила, че не трябва да рекламите, които пускат, не трябва да ги слагаш в клипче. Не съм сигурен. Това е прекалено шумно. Умрях пак. И натискаш за да скачеш на тази игра. Дано да ви е харесва началото. Падна. Аз съм Чакай малко. Знаех се, че нещо не е наред. Аз не изглеждам така по принцип. Аз съм това. И това не са цветовете. А са това. Какво се е случвало? What? Какво е това? Wait. Какво е това? Search. Значи това не... Какво? Музиката ми харесва на тази игра. Честен съм. Аз съм честен с всички. Видим. Може да се справиш. Не може. Между другото, тази игра трябва си много добър, за да я минеш. Трябва да си я свикнал, да знаеш всяко ниво. И даже ти, за да станеш много добър на тази игра, трябва много да играеш. Под много да играеш, трябва наистина много да играеш. Трябва да знаеш всяко ниво, кога да скочиш, кога да натиснеш. И това е проблема. Трябва да стигаш надалеч на нивата. После не знам. Не! Аз знам как се играе. Но то не е проблема в това. Проблемът е в... че нивата са трудни. Защо скачам? Пък и си правиш такова... Не мога да кажа.
интонация да скачаш по някое време, само че не се получава. Защото умираш. Както ето така! Точно така. И много гадно. Ох, нямам думи. Това е ужасно. Това мисля, че ще бъде края на този епизод. Здравейте, ох. И умирам. Не мога. Трябва да свърша тук. Довиждане. Ще се видим в следващото клипче. Който няма да е днес. Чао. Това бях аз, Master of Puppet. Ще видим следващото.